Здравейте, приятели градинари! Отдавна се каня да ви покажа тези страхотни смокини, но все не ми остава време, а и очаквах дръвчетата на корен да бъдат готови за продан. Конкретно тези плодове ми бяха подарени от скъп приятел и след като ги опитах, осъзнах, че вкусовите качества, текстурата, аромата, издръжливостта на самия плод страшно варира според сортовете. Просто останах силно впечатлен от дегустацията на тази селекция. Тук ги показвам и в разрез, то направо е радост за окото и непцето, както се казва. Просто мед. Уникален плод и супер полезен за здравето, а и лесна култура за отглеждане. В резултат на това, сега съм решил да си направя колекция от най-добрите сортове в света и в последствие да ги размножавам, за да мога да споделям и с вас. Към момента ще пусна 10 сорта за продан. Повече информация ще я оставя в описанието на видеото. Благодаря и слънчев ден, приятели!